Българският сериен филм. По информация на Дружеството на кардиолозите, България е на първо място в Европа по брой сърдечно-съдови заболявания. Само за 2008 година у нас са регистрирани 11 150 случая на миокарден инфаркт. Един български учен се изправя като самотен рицар срещу тази прокоба. Биохимикът Иван Качов, главен експерт в Националния център по опазване на общественото здраве. Той започва експериментите си с билкови екстракти още преди 10 години. Правих маслен екстракт от зехтини, 16, 15, 18 билки, различни комбинации. При първите наблюдения се видя, че холестерола пада, общия и лошия холестерол, също триглицеридите. И това ме доведе до мисълта да се направи препарат, който да сваля кръвното, да прочиства съдовете и да може пациентите, които имат стенози, запушвания голями, да отърват стендовете или байпаси. Чудодейните капки на Качов нямат странични ефекти. Това са природни продукти, нямат химия, няма признати са от Здравното министерство. Логично беше да попитам кога животоспасяващият еликсир ще се появи в аптечната мрежа и на каква цена. След 2-3 месеца ще бъдат пуснати препарата в ограничено количество. Те много са желаящите, обаче метода за сега ще го усъвършенстваме за по-бързо, по-голямо количество да бъде произведен. В аптеките вероятно около 10 лева и под 10. Една опаковка, което е смешна цена. А ето и малко доказателствен материал. Следващите кадри не са за по-чувствителните от вас. Тук на тази снимка от вестника се вижда как крака на Гинка е вече здрав. След 2 месеца и половина се затваря такава тежка рана. Значи това е непосилно за официалната медицина. Тук се прави коронарография, при повторни коронарографии се доказва и самия пациент се чувства добре, ходи по 3-4 км, няма уморяемост. За скептиците ще вметна, че голяма част от хората, потърсили помощта на Иван Качов, са известни лекари. Лекувам няколко професора. Сега единия с запушен байпас. Те просто в паника викат, това ако е верно, трябва Нобелова награда да ви се присъди. Вие как сте със сърцето? Имате ли нужда от собствените си капки? За сега добре съм, пия ги аз превентивно. Просто няма как този леко прегърбен, отдаден на науката човечец да не ви стане симпатичен. Още повече, че не се оплаква от нищо. Може да се тръгне и с малко средства. Не е необходимо големи инвестиции. Големи трябва кога се пуска производство. Те се плачат, че пари няма за наука. Да. За това обаче прав е господин Дянков. При мен е въпросът да не ми се пречи. Не искам помощ от пари, от такова, защото много и хора завиждат. За да сме на това дереже, нещо ми куца. В системата, в профилактиката, много е важна ранната профилактика. Много сол ядат българите. Също съм чугледовото масло, по-хубаво царевично, зехтин. Накрая, като истински гавровец, нямаше как да не се възползвам от едно малко безплатно профилактично прегледче. Оказа се, че за момента нямам нужда от капките на Иван Качов. Но в бъдеще, кой знае? Здравейте отново, здравей България. Продължаваме с следващата тема. Тя е и като въпрос. Добре ли работи българския парламент? Казано добре дошли